Здравейте! От гръцката класика мелицано салата. Обаче, аз ще ви покажа два варианта. Класическата, която е семпличка, наподобяваща нашето кьополо, и една гръцка класика, която е по-характерна за ресторантите. Хайде да печем патладжани, за да направим тази прочута вкусна есенна салата. Два патладжана средно големи, около 500-600 грама. Патладжаните ще ги изпека във фурна. Единственото, което трябва да направя, е да ги сложа в тавичка и да ги полея с зехтин. На няколко места наблождам с нож или с вилица. По-добре е с остър нож това да се случи, за да може, докато се пекат патладжаните, да изтече част от горчивия сок. Поливам с малко зехтин и тогава слагам да се пекат. Добре е фурната да е гореща до 200 градуса, за да може на висока температура да ги изпека. Ако искате да ускорите процеса, покрийте ги с фолио. След около 40-50 минути патладжан е изпечен и изчаквам да изстине, за да мога да направя салатата. Това е всъщност единственият недостатък на рецептата – чакането за изпичането на патладжана. Сега, ето така само режа на две. И хопа, вижте какво се получава. Някаква изненада, но ето тези лодчици сега трябва да ги издълбая. С нож, с лъжица, както ви е удобно. Споменах вече, че ще направя две салати с едно и също име. Така че в тази купа ще направя единия вариант, а в другата другия. Първо започвам с обикновения постния, който е най-популярен. След като почистих патладжана, хубаво мачкам с вилицата, за да стане пюре. Ако искате да бъде много фино, сложете го в кухненския пасатор, робот, и тогава мачкате. Обаче класиката си е мачка на салата, така както е било от време оно. И след като хубаво смачкам пюрето, започвам подправянето. Сол, след това лимонов сок. Една до две супени лъжици лимонов сок на вкус. И сега най-новия зехтин на пазара, най-качествения, оригинален гръцки зехтин Елеонис Мануакис от остров Крит. С перфектен вкус, за здраве и дълголетие. Този зехтин е студено пресован, екологично чист. Маслинените масиви са разположени по северните брегове на остров Крит, в близост до морето, повлияни пряко от солените морски течения и благоприятния средиземноморски климат. Остров Крит има славата на най-чистия и екологичен район на Гърция. Тази марка Елеонис Мануакис се продава почти изцяло в Германия и Австрия, а отскоро и в нашата страна. Можете да го намерите онлайн в магазина, чийто линк ще покажа в описанието на рецептата. Щедро поливате с зехтин, не го щадете, само ще спечелите. Стривам чесън. Така, тук единствено остава да поръся с магданоз. Това го правя преди да сервирам. Обаче остава и още едно нещо много важно да опитам, за да не се излъжа. Блаженство. Нямам думи. Супер е. Обаче, другото е още една степен нагоре в суперлативите и оценките. Оставям на страна, после ще сервираме. Какво става с другата ни салата? Пак имаме печен патладжан, пак имаме чесън, но имаме домат, майонеза и кисело мляко. Лимон и зехтин. Не, лимон няма, има кисело мляко, ама има и лимон. Принципът е същия. Мачкам с вилицата всички тези съставки. 1:2. На 2 супени лъжици кисело мляко, 1 супена лъжица е майонезата. Сол. И хубаво бия. Мачкам. Поливам с още малко лимонов сок, както и в предишната. Отново Елеонис Мануакис, зехтина първо качество.
Обърквам добре. И накрая гвоздея ситно нарязан домат. Винаги накрая, за да не се смачка и да не стане на пюре. Прекрасен домат, родно производство, реколта 2021. Ето така, на малки купчета трябва да го нарежа. Капачето мога да го ползвам за традиционната, за някои механи и кръчми пеперутка. Добавям го и поднасям салатата. И остана накрая да подправя с магданоз. Само че трябва да е ситно нарязан. И тази пеперутка може да изглежда просто, обаче някога така правехме. И пак, красивите неща са непреходни. Остана да опитам втората, любимата ми, която е обогатена стил таверна. Това са греховно вкусни мезета. Опитайте ги и ще спечелите овациите на всички. Есенни традиционни салати от Гърция. Мелицано залата в два варианта. И всичко това благодарение на прекрасния зехтин Елеонис Мануакис, който помогна за днешното предаване. Клип, видео. Желая ви вкусни мигове и до нови срещи. Довиждане!